Здравейте, доцент Балаценко. От колко време работите с този апарат и каква е ползата от него в сравнение с другите достъпни методи? Апаратът е на разположение в лабораторията от 6 месеца. До неговото получаване изследването се извършваше ръчно, което включва 5 отделни етапа, които отнемат чисто работно време, около 6 часа или в най-добрия случай резултат от изследването може да се получи след около 2 до 3 дена. За да се проведе изследването при този метод беше необходимо около 10 мл кръв и за да се направи изисква многобройни накапвания на контроли, проби, което крие реална възможност за дребни неточности в капането, което има значение за крайния резултат. Основните предимства на новия апарат са в 3 основни насоки. Първото, при него човешкият труд се свежда до 4 накапвания, което отнема 10 минути. За самото провеждане на изследването са необходими 200 микролитра вместо 10 мл, което не винаги успява да се получи. И най-важното, цялото изследване отнема около 2 часа, което позволява още в същия ден да се знае какво е нивото на остатъчната болест при всеки един пациент. Какви резултати дава и какво означава всъщност проследяване на молекулярен отговор при пациентите с хронична миелоидна левкемия? При всички неоплазии, включително и при хроничната миелоидна левкемия, основен елемент от лечението е да се оцени как намалява туморния обем или как намалява броя на туморните клетки. В конкретния случай левкемичните клетки, като по-настоящем се използват няколко различни подхода за тази цел, от които молекулярния метод за проследяване на остатъчната болест и на ефективността на проведеното лечение е най-чувствителният, като позволява да се достигне такива нива, че да се долови една левкемична клетка на фона на включително до 100 000 нормални, което е изключително важно и няма друг метод, който да бъде използван като алтернатива. Или ако трябва да се обобщи, колкото по-рано се регистрира отговор и колкото този отговор е по-дълбок, толкова е по-добра прогнозата при един пациент. Така, например, постигането на така наречения голям молекулярен отговор или спадане на туморния обем под 0,1% по международната скала до голяма степен на гаранция за липса от прогресия в следващите години. Нивата на молекулярния отговор най-общо се разделят на две основни форми. Едната голям молекулярен, която има спада на нивото под 0,1% по международната скала, и пълен молекулярен отговор, когато по никакъв начин не може да се докаже наличие на остатъчни левкемични клетки. Това не изключва тяхното наличие. Това просто показва, че те са под прага на чувствителността на използвания метод. И колкото метода притежава по-висока чувствителност, толкова съответно значи, че това намаление е по-голямо и това е по-добре за отделния пациент. Това има и едно друго много важно значение. В момента стартират проучвания, които целят да се спре на лечението, тъй като съществуват убедителни доказателства, че поне част от болните са излекувани. За постигането на тази цел се цели да се постигне възможно най-високия молекулярен отговор, т.е. да се постигне ниво от чувствителност една клетка на фона на 100 000. И ако с такава чувствителност не може да се докаже наличие на остатъчна левкемия, това е предпоставка евентуално за една възможност да се приеме, че този пациент е излекуван и че спирането на лечението при него не би довело до някакви фатални последствия. Освен в България, къде друга да се ползва този апарат? Така, не мога да отговоря точно на този въпрос. Така или иначе, в литературата има данни, че се използва в Съединените американски щати, в Европа няколко страни публикуват проучвания, Франция, Италия, Испания, Ирландия. На Балканския полуостров ние сме първата страна, която въвежда тази методика. А стойността на апаратурата каква е? Някъде около 70 000 лева. Друг въпрос. Заплаща ли Национална здравноосигурителна каса процедурата? Националната здравноосигурителна каса заплаща
но цената покрива само цената на консумативите, но не покрива стойността на цялото изследване. Към момента на диагнозата на една левкемия, по-настоящем се смята, че броят на левкемичните клетки възлиза на 10 на 12. Или това съответства на една сфера с диаметър или сечение 15 см. В хода на лечението броя на левкемичните клетки постепенно намаляват, като една от прогностично важните граници е тяхното спадане под 0,1%, което е до голяма степен гаранция за липса от прогресия в следващите години при всеки един пациент. На тази графика се вижда, че спадането до 0,1% би могло да се събере остатъчната левкемична маса в една сфера, чието сечение е сантиметър и половина. Постигането на още по-голям отговор или спадането на броя на левкемичните клетки под 0,032% се изразява с сфера, чието сечение е 48 мм и това е една от най-важните цели, които си поставяме, защото нейното постигане е в много по-голяма статистически значима степен гаранция за овладяване на заболяването и липса на прогресия, включително и за възможност потенциална за спиране при някои пациенти, което е белег за излекуване на заболяването. Това е касетата, която е за еднократна употреба и тя съдържа съответната проба от пациента и всички активи, които са необходими за провеждане на изследването. Нейното запълване отнема около 10 минути. Човешкият фактор е намален до минимум, след което се поставя в машината. Сканира се баркода, който го има на всяка една проба. Затваря се машината и след час и половина има резултат. Това е готов резултат, който се генерира автоматично от системата в края на изследването, който демонстрира пациент, при който не може да се докаже наличие на левкемични клетки след лечение с чувствителност на реакцията 0,00094%, което е изключително висока и до голяма степен гаранция за това, че дори да има останали някакви клетки, техното количество наистина е много малко и вероятно нямат съществена клинична значимост.